Здравейте отново на всички! Днес ще правим видеоклип с сравнение на сигнали. Първо ще ги открием с MyLab Xterra Pro и ще проверим дали Xterra 305 ще ги засече. Да видим кой е по-точен и дали новия ще бие стария. Със сигурност да, но все пак трябва да се пробва да видим. Ще е интересно. Ще се видим на първия сигнал. Така, след дълго обикаляне първият сигнал вече е засечен. Новата Xterra казва, че е на 40 нещо. Айде, обръща го малко на черно. Но по принцип трябва да е хубав сигнал. Сега да включим другата Xterra. Аз съм се нагласил както си ние, само вземем баланс. Ще трябва да я направя. Напълно. Да видим какво ще кажете. Телефонията ще оставим на 2 тона. Да се чуме, показва на 20. Никога не съм работил с Xterra 305, така че сега ще видим какво е на 20 го дава. Много засеча, много също добре като предишната Xterra. Това е Xterra Pro. Сега сигнала е... Не го знам, гилза от патроли, как се води, не го знам това нещо. Яко му джиите. И двата засичат на около 5-6 см. Беше дълбочина, не беше много дълбоко. Айде ще видим следващия кач. И така, имаме още един сигнал. Прескача на цвет, на черно. Вероятно някой е лоу. 1, 2, 3 до 40. Xterra Pro го засича. Да, го добре. Сега да видим Xterra 305. И тя го засича, но и тя прескача също на много черно. Да, вероятно някой е фолио. Но и двата апарата дават добър сигнал. Сега ще видим какво е. Така бързо го изкарахме някъде тук е. Къде? Къде отиде? Чак така ли да го загубим? Ага. Нещо малко. Стига. Аха. Двете са фанали ето това фолиото си. Но пак добре. Така, засякахме сигнал. 30 до 40 прескача. Така, оставяме тази Xterra. Да видим тази какво ще каже. И тя казва, че е хубав сигнал. Може би малко прескачащ. По-кури към фолио, но сега ще видим.
Да го скараме почти от първия път. Аха! О! Извете казаха, че са 4-цветен сигнал. Ловци. Така е мощен сигнал. Екстера Pro ми го дава фолио някакво. Пред фолио за там, но гледах, че и златото го дава там. Пробвах с една златна обичка. Намираме се на път, може и нещо такова да е. Екстера 305. Доста прескача. И сега ще проверим. Екстера Pro позна. Цигари. Дори това голямото фолио го дава доста добре да му го разберете, но все пак и златото го дава там, така че ще се наложи да купаете и такива работи, за да сте сигурни. И така, отново имаме сигнал. Екстера Pro казва, че е добре. Екстера 305 също казва, че е добре. Значи ще копаем. И сигнала се оказва медна тел на около 5-6 см. И двата познаха. Това е добре. Така, поредният сигнал. Екстера Pro казва, че между фолио и байтошо, тъй като гледам цифрите. Я да видим Екстера 305. И тя е фащана с... И да махна малко шумата. Хубав категоричен сигнал на 8. Екстера Pro на 19-18. Да видим какво ще излезе. Много бързо излезе. Тубичка. По-голяма тубичка. Не знам да пил ли какво е. Плитко на 5 см. Така, намерих мощта на сигналче. 40-50-60, най-вероятно някой е лово. Екстера Pro го фаща, на плитко е. ...28 категорично му дава Екстера 305. Сега ще видим колко е дълбоко. Ага, много друг път. Вземи тая консерва. Ама и още вътре даже. Добре, ма излага. И едвата го излагах. Ще има нещо хубаво. Един път да не снимам, то ще излезе монета до желязото. Тей. Каква монетка? Сигурно е 5 оценки, тъй как гледам. Да, 5 оценки байтошо. Така, близко до монетата, която ние изкопахме заради този железен сигнал, дето го дава до нея. Не го снимахме, да. Имаме същия сигнал. Пак е плитък. И двете екстери го засичат. Един нова метал. По-хубаво го хваща. Добре го засичат. Да видим сега какво ще излезе. Както се знаех, в другата монетка ще има още една монетка.
Значи ще трябва да пообиколя малко тук. И двете го даваха хубав сигнал. Това е 2 стотинки. 62 година, така като кажа. Добре, ще пообиколя. Още сигурно има тук. Така, още едно сравнение на сигнали. Казва 33-32. Мисля, че мога да е някоя монетка или някой патрон. Така. Тази екстера 305 казва, че е някакво желязо. Сега кой ще познае. Всъщност сигнал е отгоре и е от салама алуминия. Това по-скоро екстера 305 не мога да я хване като размер, ще е много финна и лека. И затова я обръща на черно. Добре, цветен сигнал, екстера Pro печели. Тук има още един сигнал. Най-вероятно фолио, защото така не го дава екстера Pro. Я да видя. Прескача и на черно с екстера 305. Но най-вероятно ще е фолио, трябва да се провери. И беше на отгоре, както предвиди екстерата, топка фолио. Добре. Още едно сигнал, че точно до дървото. Екстера Pro 32, 19, 18. Я да видим екстера 305. И той го засича, обаче го дава 8, 12, 4. Еден дали ще е монета това път пак. Не е монета, но пък е бронзово копче. На около 5 см, не беше много дълбоко. Добре, има сигнали. Трябва да проверя тук, може да има още някой друго. Тук пак има един приличен сигнал. Има дълбок. 80, 60, 70. Едем екстера 305, че го засечели. Ще го пусна на метал. Засече го. Това е добре. И той го показва, че е много дълбоко. Сега ще видим. Оказва се ловно топче на около 10 см. И двата апарата го засека. Екстера 305 малко по-слабо, но все пак го хвана. Ловът също се хваща малко трудно. И така, близко до предното ловно топче, още едно май има. Почти същия сигнал. Екстера Pro го хваща. Екстера 305 също го хваща, малко прескача като предния сигнал. Вероятно пак е някакво сигнал отвънка. Ере. Да, пак е олово, около 10 см. Абсолютно същия сигнал. Така има още на сигналче.
48,50. Пак май ще е няколко лово. Чакай да включим Xterra 305. Сега го фаща на много слабо. И да махнем шумата да видим. Сега го чува перфектно. На високите. Сега ще видим. И двете ме излагаха. Вземи това фолио от цигари.